Какво става, хора? Днеска ще се позанимаваме малко е тук с тия лайсните на праговете. И по-точно си остава столчето. Тук съм я изкарал отвънка, защото вътре, нали, спече слънце. А пък вътре в гаража мога да отворя само тия двете врати. От една страна няма да мога. И затова изкарах отвънка. Къде е в другата си баварка. Да се върнем на мисълта ми, че ще свалим лайсните. Ето ги. Те съм ги пребладисвал в матов цвят, поради това, че имах Восенс Галакси. Те бяха в черен мат. Сега като ги оправям, нали, няма да са в този цвят, ще са в, пак ще е черно, но ще е с глансово, в смисъл, нали, с блестящ вид ще предават, нали, черно, а не матов, както и сега, но те са в доста вече спосахабени. Така, тук на задните е малко по-зян, в смисъл има някакви петна тук, както се забелязва, не е в много окей състояние. Като ги боядисам, ще ги лакирам и може би ей тук ще има едни лепинки, или ей тук отпреди, или ей тук, и мисля да с фолио, в смисъл в лепенките, и мисля да пиши Edition, понеже ми харесват, обаче не мога да се намеря в такива лайсни. Дори да се намеря, със сигурност ще се скамарат пари, а 200, 300, 400 лева, може би, ако са, нали, не ми се дават толкова пари за едни лайсни. Така, преди да спочна, нали, бях гледал клипа на Стефан. Даже бях му списал, понеже то е ясно, че по принцип са с копки. Питах дали се демонтират лесно. Каза да, по принцип има с вероятност, нали, някаква скопка да се счупи. Ако се счупи, наблизо има с магазин Пало. Оттам ще купя, нали, евентуално. Просто ще внимавам самата лайсна, нещо да не я се повреда, нали, защото с копките и майната му ще купим там колкото е пари и така ли. Ай, още една остана. Още една остана. Така. Сега ще се опитаме да ги изкараме с другия инструмент. Чакайте сега да... с този. Сега ще се опитаме да ги изкараме безопасно, без да се учупят. Само че да видим дали сме взели с правилния инструмент. Така, едното го изкарахме. Така, хора, успяхме. Малко зорно сванах в чалома за премахването на тези скопки, обаче с последната малко с повечко я напънах и тя в тук, защото е потъгъл и някак си не можа да излезне лесно и я понапънах и над края е това стана. Също вече сме отзаде. Задната е много по-малка, отколкото предната. То се забелязва, че
Де се вика, една спедийка е по-малка. Така. Така че би трябвало да има, може би, или в 3 копки, или 4. Не знам. Сега ще проверя, като почна да ги демонтирам и задните. Ето я. Както ви казах, предполагах, че са 4 копки. Тук забелязваме някакво скамъче и много страшно много смърсотия. Когато после ще я почистим с някакъв препарат, най-вероятно. Сега да се заемаме с копките и в дъно да ги спремахна лесно. Тоги лайсници, събрал съм ги. Копките също съм ги събрал и винаги си ги складирайте някъде, където да си ги помните. Хора, вече сме вкъщи. Айде, идвайте, ще колем в динята. Чакайте. Давайте тук в ножа. Ай, баси жерата. Вече ги свалихме и сега ще действаме по тези пластмаси да ги изчистим и да се изшкурят. Изплакнах ги с една вчетка с по-твърд косъм, за да може да изпадат всякакъв вид бокулци. Ето, особено бяха са в наслоили бокуци, успях да ги изчистя. Вътре и ето къде нали, с BMW-то имаше пак доста бокуци по това. Ето и по-големите. И те са изчистени. Така. И сега почваме с това спръскало, което е с вода вътре. Да пръскаме и почваме от 600. Ето. 600, след това ще ги минем с 800 и накрая съм взел 1200. След това ще видя някакъв обезмаслител да ги мина с него, нали? И след това вече ще действаме с побоята. Вече съм ги приключил. Ушкурени са. И сега след малко ще ги изплакна. И вече ще видя някакъв обезмаслител да ги мина и се почва с бодисването. Сега тук ще пробвам едно нещо. Имам малко паста, това ми беше останало още от преди. Тия емблемки по принцип е от хром, но се забелязва, че са доста надраскани. Няма да ги барам с шкурка, защото не съм сигурен, че ще подейства с пастата добре, нали, да ги оправи, смисъл. Така че мисля само да ги спастирам с пастата, с тази гъбичка. Ще сложа малко паста и тук вътре и просто е така ще ги потъркам и с някакъв спръцал ще ги обърша и предполагам, че малко ще блеснат с повечко и така. Така, вече сме на следващия ден. Лайсните на праговете са готови, в смисъл вече за боя са подготвени. Обезмасли ги с нощи, за да може като ги измия да изсъхнат хубаво и в момента са сухи. Само ще фърля едно спарцалче отгоре да събера малко. Дали, ако има с буклук, аз бях ги сложил вътре в къщи, да са в чисто рев, да не са в с прахоляка. И така, взех с глансов в черен
мат. Това е най-обикновената марка. Като цяло съм доволен съм. Нали, използвал съм и хубави, и ефтини, ама реших нещо по-така обикновено и лак. В принцип, това е с гланс, т.е. би трябвало да има лак вътре, но за да се запечата с по-хубаво, съм си взел лак. Да ви светна горе как върват в цените. Ето. С 5,90 е този в черния. Лъка е също 5,90. Хора, вече ги наспръсках. Според мен станаха много, много, много добре сега. Днеска ще ги оставя така да изсъхне напълно. Нали, смисъл да дръпне боята. И утре си ги минавам с лак. Пак до вечерта да дръпнат. И след това вече си внареждам тук с буквите. И така. Ето ги вече самите лепенки. Взех ги от човека. И сега аз мисля, както е тук на BMW. И това да го залепя максимално най-равно. Ще преценя сега как ще го измеря. Но да си пасне равно де. И ще е така. Хора, от около 5 минути го изравнявам го от тук до тук. Гледам тази линия, с където е на самата лайсна, искам да кажа. И с това очертание, където е нали, от фолиото, да се съвпадат, като понеже това е равно. Е, това от място е равно тук, така че максимално съм го изравнил и сега само ще остане да го залепа и да спремахна фолиото. Това, с предпазното отгоре, с където и така. И след това задействаме на другата. И след това вече отиваме да ги лакираме. А пък на тези малките, понеже е по-малко разстоянието и самата лепенка ще да е много по-малка и тук получи са равно, но така леко е сграпаво и беше ма страх, че няма да фане самата лепенка, понеже с буквите са много малки, то на тази лепенка, с която е с по-голяма, пак са малки, ма е страх да не се разлепи. Ама ще се опитам с максимално така с лак, като го покрия, да се запечата отгоре. Така, хора, имаме следния проблем. При разлепване се забелязва как самата лепенка не се залепва за лайсната, а се остава на самата на самото фолио, тук където е. В тиксо, това не е фолио. Така че за тази цел съм взел ето нощче и сега като разлепвам ще го фащам фолиото и ще го залепвам на самата лайсна. Така че да се надяваме, че ще свърши работа това нощче с това нещо, което съм го измислил и така. Хора, ето го резултата. Обаче ви казвам, наистина, ако нямате нерви, изобщо не се подхващайте. В тази жега, не знам, може би с мерака ми да си го направя, затова явно издържах. Иначе, ако нямах мерак, направо го мачкам и го свърлям. Поне, може би с 15 минутки, тия ленти в дългите са лесни. Обаче тия особено итата и етата ми бяха най-трудни. Защото трябваше да разлепвам всяко едно нещо. А пък итата направо ги разлепвах и си ги лепях после на ръка ги оцелвах. Те даже малко тук с първите малко, мисля, че не са много окей, ама какво да направя.
То така ли, че няма да се забелязва от далече. Вече то много малко, то няма и с милиметър, с където съм ги разклонил. Така. Ето го лъка и сега след малко спочвам да ги лакирвам. Както бях ви обяснил, ето къс местото е в доста, в смисъл има си сместенце и самата лепенка си пасна. Обаче ако бях взел, и за тези, значи сместенцето ще да е толкова, с половината с по-малко. И буквите ще чаха да са още по-малко и, и мисля, че изобщо в нищо нямаше да мога да направя за тях. И затова се радвам, че само на двете отпреди, а пък отзади в няма да има такива лепенки, което е окей, в принцип, няма бърка мене. И сега сменаваме с лъка и отиваме горе на климатика, там да лепа лепенката, защото отвънкъв не се издържа. Просто. Don't search for me, cause I'm going AWOL. In my heart there's a hole, yeah. And in my head there's a demon I can't take control. Up to too much, put myself in a room, just my six and myself, yeah. It's getting hard and I think I'm doomed. Cause everyone left. Ето го резултата, според мен се получи що горе добре. При положение, че видях, че тези лепенки, нали, по принцип, знаете, че като ги залепите на нещо, се залепват. Обаче тук беше по най-шибания начин, понеже като го разлепите, самите букви се остават, ето тук е на това в тиксо. И ръчно махане, нали, разлепване и залепване на, на самата сплощ беше много тегаво и много, много, много нерви. Но що, обаче за мен лично се получи що горе добре. И така, сега отиваме вдолу да го спръскаме с лак и него. Така, е тия вече съм ги минал в трета ръка, тази и тия в двете задните. Той това е вече с повече, няма да ги спръскам, ще изчакам да изсъхнат. И след това нанесъл съм втора ръка, ще изчакам да споеме малко, да дръпне. И след това минавам още една и ги скарам отвънка на слънчеце, да са такова, да се опекат хубаво и, и това е. Утре вече следва с монтажа. Така, хора, втръгваме към другата скъща, да изкарам с баварката и да ги монтирам. Вече са тука. Така, дали съм се взел всичко? Да. Днеска пак страшна жега в часа е към
11 без 20 нещо такова, викам, айде викам, днеска ще стана с по-рано да таковам. Да я свърша в тази работа с по-раничко, ама той с жената се успахме. Защото и тя отява на ногти. Май няма нищо, няма работа стана. Като ни ви хваща ръчната, е така се спаркирвам. Е така и после назарен. Опа! И сме готови. Сега хапкаме с по една вафа и я вадим от гаража. Сега тези помии ще ги изчистим с шампуана, с който взех, аз по принцип се купувам от този, и да ви кажа честно, върша работа, е хубав е. Така, е така с помпичка съм налял литър и малко и половина с четка. И ето съм приготвил спарцалчета, значи всипваме шампуан в помпичката, спръскаме, след това в четката ре и почваме да втъркаме. И вече като се изчисти тази помия, забърсваме и предполагам, че ще блесне, в смисъл, че ще се изчисти тази помия, защото все пак няма как да сложим новите лайсни. Така. Хубаво да падне та мъстотия. Много мръсно. Ужас. Та, ако знаех, че е толкова мръсно, щях отдавна да го направя. То се подразбираше все пак. Някъде, където може да се събере с мръсотия. Най-много се събира ей тук на тия прагове. Така, сега като сме го изчистили, след това ще напълним чиста вода тук вътре и ще го измием с това и го забърсваме и според мен сме готови за слагане на лайсните. Така, измити са вече, сега ги подсушаваме с парцалчето. Така. Ето, ей така трябва да бъде. Местото, където ще ляга лайсната, почистена, макар и да не се вижда, трябва да бъде почистено местото. Не започваме да ги слагаме. Задните ги сложих тук от тази страна и другата от тази страна също, и следва отпреде. Готови са вече. Монтира ги. И така. Вече сме готови. Да караме. Това беше от клипа. Дано да ви е харесал. Също и които притежават Е60-ка или комби, няма значение. По същия начин се свалят, нали, и се слагат. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се, нали. Ако не ви се харесат да гледате клипове с камиони, ще има клипове и с BMW-та, така че
кой каквото му е на сърце, това да гледа. От мене това беше. Айде, чао ти!